Гледате емисия България. Броим бюлетините. Цял ден очакваме резултатите от Централната избирателна комисия окончателно да бъдат обявени. Те се пускат парче по парче през сайта на комисията. В момента имаме поредния разговор от света. Нашата сънародничка Десислава Христова е на скайп линията ни. Тя живее в Лондон. Здравейте! Здравейте от Лондон, на вас и на вашите зрители. Събираме гледни точки и мнения от целия свят. Вчера още една българка от Лондон се включи в емисия България, за да си поговорим за това, защо някакси не можахме да ангажираме активно българската общност по света да участва в провелия се на 25 октомври референдум. Вижте, аз не мога да дам крайна оценка за това какво се случи, защото всъщност активността, която сравним с европейски избори или с президентските 2011, е долу-горе подобна. Тоест, ако махнем гласовете от Турция, тъй като знаете, че в Турция в момента никой не гласува. Според мен никой не успя, освен доброволци и няколко телевизии, включително и вашите, да обясни колко е важен този референдум. И на то не само по отношение на електронното гласуване, а референдума като форма на гражданска активност и на участие. За мен това е най-големия проблем, защото общностите в света са разпръснати. Те, начинът по който получават информация от България е много по-различен и много по-ограничен. И макар, нали, социалните медии да са мястове, където, да кажем, има много информация или интернет като цяло, това все пак не е достатъчно, за да мобилизира абсолютно всички, които примерно гласуваха миналата година, когато се постигна един от най-високите резултати за гласуване в чужбина. Според вас игра ли роля факта, че огромната част от хората трябва да пътуват, за да стигнат до изборните секции, да губят понякога часове, понякога цял ден? Някои имаха и документи, които им бяха изтекли и трябваше да ги подновяват и не можеха също да гласуват, поне в по-отдалечените краища на света спрямо България. В Великобритания имаше 44 секции, в света имаше 294 секции. Скоро се правиха такива изчисления, че всъщност са нужни 2000 секции, за може географски да бъдат максимално близо. Знам за Белгия, примерно, че в последния момент бяха преместени секциите от представителството в много по-неудобен квартал, който е в края на Брюксел. В Лондон, примерно, аз бях в секция в посолството, имаше хора, които дойдоха и казаха, че са пътували по 2 часа. За да дойда до секция. Това винаги ще бъде проблем в чужбината, тъй като няма как да се логистично да се организират физически секции, които да бъдат максимално близо. Това винаги ще съществува и като въпрос за това как точно, нали, да бъдат разположени тези секции. В щатите знам, защото аз съм част на група доброволци, които работихме миналата година за отваряне на секции в чужбина и подготовката им. Много хора казаха, че всъщност е много трудно да се организират консулски дни в щатите, за да могат да подновят своите документи за самоличност. Имаше такъв проблем и в Австралия. Така че проблемите са комплексни. Аз не бих казала, не бих нарекла тази активност ниска, ако погледнем в сравнителен план, тя е достатъчно, в смисъл такъв, тя е сравнима с друг тип избори. Разбира се, не може да се постигне мобилизацията, която всички искахме да постигнем. Не може да се постигне мобилизацията, която, нали, вече казах, миналата година се постигна, но от друга страна пък има едно категорично да. Това категорично да е над 92%, в някои секции то достига 100%. В Лондон е 96%, за цяла Великобритания 94%. Нали, всички говорят за избирателната активност, но от друга страна мисля, че е много важно да се говори как тези общности могат да бъдат привлечени обратно и активно в обществения живот в България. А искат ли да бъдат привлечени? Защото ако на референдума са гласували около 1 700 000 души, едва между 26 и 30 000 наши сънародници в чужбина са участвали в този референдум. Т.е. по-голямата тежест от участието на референдума беше изнесена тук в България. Това е една тема, която би трябвало да бъде припозната от нашите сънародници в чужбина, защото тя улеснява най-вече тях.
Разбирам идеално и много от нас се припознахме. Въпросът е, че аз не мога да кажа за всички хора, защо те не са припознали тази тема. Аз казах и в самото начало, за мен причините са комплексни. От една страна е липса на достатъчно информация, липса на достатъчно ясна кампания, според мен. До голяма степен са и изборите 2-1. Аз имам много приятели, които примерно се върнаха в България, за да гласуват за местните избори, които живеят по принцип в чужбина. Така че това също може да се отчете като факт. Аз не мога да кажа абсолютно всичките причини поради това. Разбира се, че има голяма част от българите в чужбина, които до някаква степен са загубили връзката си с България, но има много такива, които примерно поддържат български училища. Български училища се отварят постоянно. Има много български състави с фолклорна музика, има различни клубове дори за четене, различни общности, които се организират по различен начин, и то не само говоря, не само виртуално. Така че аз не смятам, че можем да говорим за това, че само 30 000 българи в чужбина се интересуват и имат желание да бъдат активни в политическия живот в България. В България възникна покрай референдума и покрай тези дискусии и дискусия за това всъщност, след като тези хора са избрали да живеят извън страната, избрали са да кажем да нямат връзка с страната дълго време, както се случва, да кажем, когато документите за самоличност са изтекли. Какви трябва да са правата им и дали те трябва да са същите като на тези, които живеят вътре в страната? Има ли такава дискусия и между самите общности да кажем в Лондон? Защото предполагам, че нямате наблюдения за целия свят. Различно е. Смятам, че зависи за всеки един от себе си може да каже колко го интересува нещо или не. Аз повечето хора, които познавам тук, ги интересува какво се случва. Много от тях се прибират по няколко пъти в страната, много от тях искат и да се прибират и за по-дълго или да се върнат въобще в страната. Има много студенти, които също са дошли само за кратко време тук и тя ги интересува какво се случва и имат желание да упражнят правото си на глас. Това е конституционно право на всички български граждани. До някаква степен има ограничение единствено само за местните избори, т.е. на местни избори ние не можем да гласуваме, освен ако не се приберем в България. И до някаква степен за гласуване за европейските избори, когато гласуваме за българските представители в Европейския парламент. Аз не мога да кажа с сигурност и точност как точно могат да се случат нещата, така че повечето хора да ги интересува какво се случва в България. Много от тях се чувстват изгонени от това, което знам. В смисъл има различни категории хора, различни причини, поради които хората са напуснали страната. Някои за да учат, други за да работят, други просто защото наистина се чувстват изгонени. Но дебатът, според мен, не трябва да се фокусира върху това каква е избирателната активност, а трябва да се фокусира върху това как да се капитализира тази връзка между българите в чужбина и българите в България. Смятам, че не трябва да се казва едните не живеят тук, те нямат права, а другите живеят тук, те са тези, нали, които страдат. Защото и едните, и другите имаме проблеми. Тоест, на тази разкрачена ситуация, в която много от хората, които живеят в чужбина, се чувстват, тоест, едната с единия крак са в България, с другия крак са там, където живеят. Примерно да кажем, аз съм в Лондон, други примерно са в Вашингтон или в Нью-Йорк. Конструктивен извод. Много благодаря на Десислава Христова. Наистина, ние не се опитваме да издаваме присъди, защото не участието на референдума е също гражданско право, но това е една тема, която ще продължим да дискутираме и да обсъждаме и да разбирам, да търсим отговор на това, защо или поне да търсим диалога между българите в България и тези, които са в чужбина.